Добър ден! Спрети лампата! Ева ти дебил! Честита нова година! Днес ще копаме за Cobblestone! Йо, пичове, моля! Кой е това, човек? Аз съм Мовичо! Аз съм... А, да, верно! Колстар! Аз съм майка Тука Мишел. Сме OG-тата на Майнкрафт. На бъгаца! Днеска събираме Redstone. Сирка 2011. Зирка ли? Сирка се. В момента и го играе, пичуи. Аз игра. И търсиме... Значи истината, че ние всички... Изкараме с от пещерата по отскоро начин. Лапи са озули. Търсиме кит-убиец. Кит-убиец. Кит-убиец, а.к.а. косатка. С перка на дърба. Бате, това е делфин, да. С перка на дърба. Това е делфин. Ей, коментарите пишете. Значи кит-убиец има перка. Съответно е делфин. Да. В смисъл, делфин убиец. Ама те и рибите имат перка, да не са делфини, човек. Айде, отдавих се, човек. Ама, говорим за делфини, бате. Виж луната се. А, бате, аз съм играл повече от теб. Що са са, човек? Смисъл, ти играеш фок. Ето и. Ти не мога виж луната, баш. Ето и, виж да мина, виж да мина. Ти ще се отдави в момента, ти ще се отдави. Няма да се отдави на баш, че няма се отдави. Готово, отдави се. Казах ли ти, е? Отдави се. Робинзон Крузо е той, бе. Е, там някъде живея. Това е Америка. Америка. А, спреси си, какво е било да намериш Америка? Да. Ти Христофор Колумб. Какво е било да намериш Мадагаскар? Тази песен... Преси си, какво му е било на Хана Спарух, човек? Да откри България. Е, трябваше да бил на Калстон. Какво му е било на Хан Крум да спре лозята за вино, човек? Хан Крум. Е, аз го ръце за кръжда. Кому е било на спорта? Иво, отиди в Water Temple. Кому е било на спорта? Не е подготвен за танграта. Не е готов за танграта. Иди и умри. Молим се на танграта. Жертвай се, Иво. Багаде да махне диската. Си ми четец, кое? За да види гърците. Той е на майната. Гърците. Йей! Гърците. What? Багласа ми е някъде пред блока. Не знаеш. Най-забавното е, че Иво някой не игра Майнкрафт с нас, като цигахме там 10 човека и прахме 12 часа стрима, сега си играй сам, човек. Човек, въпросът е къде ми е кажа. Трябва да се жертва Иво. Слушай, той има някакъв ерор, бате. Той винаги пуска си Майнкрафта, преинсталира си го, бате, и пак не го пуска, се разбираш. Той може да е с друг компютър и пак няма го пусне, бате. Какво правиш сега? Като не къщата, човек. Water Temple ти е... Ма ти от си да влиза в Water Temple. А той не е тук, той нали мина през пещерата. Значи трябва имаш Water Breathing по-общо. Ако Affinity на шлема. Трябва имаш Night Vision, трябва да знаеш на къде ходиш, трябва да убиеш трите боса и тогава ще мога да те лутнеш. Аз знам кой има там, знаеш какво? А майнинг фатиг ти трябва да мога да копаш под вода. Е. Не, ти трябва да убиеш първо тия три боса за да се майнинг фатиг. Всъщност, бате, аре моля ти се, защото аз съм гледал новия апдейт, ти си чер. Ооо... Не оценя с новия апдейт, ти си бял. Shots fired. Слушай сега, ти какво си бе? А, виеш ли? Гледах епизодите на Итус Лав, човек. Той е педерас, леле мале. И той взе цялата така база на тия босове. Така, първо ги би, така, нали? Първо ги би. И отрепа ги, човек, си ще. Първо ги отрепа, преди да бъде. Майка му бе. Не дропай! А, ти сериозно? Ало? Ало? Хало? Е, какво става бе, брат? Ще ти се много година, човек. Много щастие е. Много щастие е, късмет, майна, всичко. Да, брат. Кой бе, Иво? Украйна, майна. Ай, много поздрави там на всички мартата, мандрата, ичката, мичката, всички майна. Да, и ние тук сме се събрали, майна, слушаме музика, тук пием, ядем. Няма музика, да е! Скъпки игра, майна. Еми, давай, давай, ще вин, майна. Не, може да си почести на някакво, че е много добре. Придебеш. Да, ще го много поздравим. Е, хумана, ай, аз ще така, че ям и да. Честа на 2017-та. Ай, чек, ай. 2017-та. Аз ще брачет ми. О, смисъл, брат ти беше. Колко е брачет ти? 18. Що му викаш брат тогава? Еми, си викаш и... Говорят на брат. Не. На майна. На брат.
какво сме направили. Какво ще направиш две диаманта или в кирки? Мога да кажа, че в Бургас се говори направо. Меч бе, мръдле. За кой ме е меч? Какво ще си направи две диаманта или в кирки? Аз не сега съм написал за кой ме е меч. Трябва тя да направиш диаманта на кирка. Значи мое да ти... Не, знаеш мое, че верно мога ходиш да лутнеш просто дънжа на сега. Просто го лутни. Ето го пред тебе. Да, просто кой го лутни, наре. Трябва да ми тълчиш, тълчиш, тълчиш. И така ще се виждаш по това. Или water breathing. Water breathing, да. Значи и вътре ти water breathing. Или просто си постоиш. Или просто да правиш бъгъс торчичо. Той го си няма никога представа човек за какво става, просто им казва да прави си water breathing. Верно се е това, че... Това е полшинка, бе! Това е полшинка. Кога не си гавам? Пък години. Човек. Ти даже не си ял сам. Ай сега купим една косатка и така. Скъпия дето го взе. Чик, сериозно, няма косатка в Майнкрафт, трябва прилез. What the fuck? Няма какво? Косатки. В Майнкрафт. Какво? Що няма косатки в Майнкрафта, има прилепи. Защо трябва да има косатки? Ма косатки... Косатки и косатки, човек, косатки. Ма в пещерите не може да има косатки. Не, ма... Въпрос е защо няма нещо друго, освен октопод. Що няма китове, човек? Верно, и рибки не жадим. Що няма, защо няма китове, ба? Дето да пръскат. Ще има рибки? А има? А? Чекай, защо няма кракен? А кракени? Това? Кракен, релиз да кракен. Боса на октополовете, човек, не да пуска супер много блек такова. Ако ми казваш, ако ще да трошиш всичко, ма сеш облек, човек. Ето това е под вода, бе? Да, това е под вода и го. С дърт почни да... Дострой си нещо, върта си. Чакай, чакай, не съм. Дострой си нещо. Мъртвен, мъртвен. Дострой си просто, брат, ти го еби. Човек, те сега... Те сега в Майнкрафт не искат да дават никакви босове или някакви по-такива силни мобчета, защото че кажа, че куче кръдат от Терария, че има босове, човек. Направо се хоча. Да, верно е това между друго. Се пъти нагоре, едно нагоре. Бок отгоре. Едно нагоре. Това чакай. Едно нагоре ти. Ден-ти-ден. Се копни нагоре. Слагай се нагоре, блокове. А ти са надолу. А, така. Ето ти сега. Кислород. И сега направи абсолютно също. Абсолютно още един нагоре, да ме чупи блокчето. Още един нагоре, по-нагоре едно. Не, ще му се че се чупи. Торче. Лай. Ай сега си напри. Ай. Покрив отгоре сега. Ай, това е. Заключи хубаво. Още. Нямаш, нямаш. Не, ще стане, ще стане. Ето го е. Сега едно надолу, диги се. Сега се изкачи нагоре още. Чай. Бата, за какво ще изкач? Да го закопае това. Амрича. Просто сложи торчо долу. Просто сложи торчо долу. Ще го уни. Его. Така. Готово. Седи си там. Какъв е това айтъм? Това е такъв бол. Диамантен акин. Не, това е новия. Това е новия. От Water Temple. Water Temple блок. И какво точка е под вода? Да. Паса тъпто ме. Water Temple под вода. Къде е честа, къде е честа? Темпл, няма чест, има 4 гол. Не, съм готов за тол темпл, човек. Има тол темпл, има 4 гол бана. В тол лотър темпл, човек. Напълно готов си, човек. Ставай и са махай. Не си ходи, бе, разгледай, бе. И са махай. Ставай и са махай. Махай се от него, човек. Ставай и са махай. По-добре го унищожи с TNT. Ставай и са махай. Или с базуката от GTA 5. О, арем GTA 5. Не, днеска. Ултра? Днеска. Утре ще хвана, бро. Торч, лот. Днеска. Торч. Днеска ще хвана. Кой ме е лот? А, на кънки ще хвана. Давай как. Ай, бе, кога си ходиш ти, бе? Утре. Аз трябва се хвана. Днеска ще хвана. Тук имате ли яка голяма писта за кънки? Да. Ние е най-голяма писта. Чек е супермага. София. Ти се обари дъното. Къде съм? Гаври чек, докато се засиля, вече трябва да обръщам. Просто жи блокчил съм. Кама колко пари? Къде съм бе? Е, тези да мариш. Да, кънките и да си оставаш обръките. Аз ще се не мога ги дам. Толкова? Няма. Ама за колко време? Е, 2 часа вата. Е, значи става. Гавро за 5 лева за 1 час. What? Да, бе? Да, ама чек писната, нали така, докато се засида и вече трябва да обърна. Аз си представям, а ти докато се засилиш, вече трябва да излизаш. Давай. Не бе, докато се засилиш и обръщам на другата страна. Смята. И го разпри да влогваш. Да. Общо не снимаме, човек. Ще край на клипа, човек. Край на клипа!